Лично господин Румен Вълков, президент на Аматьорска футболна лига, ще връчи златните отличия и най-големият приз тази година сред аматьорите. Честито за футболния тим на Поморие, който записа победа в финалния двубой с 4-0 срещу състава на Бенковски Бяла. Честито на всички футболисти и на целия спортно-технически щаб на Поморие. Отбора на Поморие с златните медали и най-големия трофей тази година за аматьорите, който ще бъде вдигнат след малко от капитана на поморийци. А наградите, медалите връчва лично президента на Аматьорската футболна лига, господин Румен Вълков. Честито на шампионите, ще ги оставим да се порадват на своя трофей, а след това ще помоля отбора на Бенковски Бяла, заедно с съдийският екип и с победителите, да позират за една обща снимка, предварително ви благодаря. Ето ли този тържествен момент, аплодисменти, уважаеми дами и господа почитатели на футбола. Честито на поморийци! Честит трофей, напълно заслужен в тази годишната издание на Аматьорската лига. Успехи ви желая до година! Ще моля двата отбора заедно с съдийският екип за обща снимка. Уважаеми зрители, на вас ви благодаря за огромното търпение, за емоциите, които преживяхме заедно тук на стадион Тича на финала на тази годишното издание на Аматьорската лига. Честито още веднъж на призорите и най-вече на шампионите от отбора на Поморие. Честито!